Здравейте хора, днеска пак ще играем Brawl Stars. Аз вече макснах един бrawler. Шери. Максната е. Но, чакайте. Какво бе? Не ми дава да изрена. 5000 монетки. Няма скоро да ги събера. И за това пак не ми... И за това не знам кога да ги събера. По-точно. И да започваме. Напишете долу в коментарите някакви игри, може да са страшни, може да не са, да ги пробваме. Чакайте. Ева 4000 демидж. Аз вече Шери може да убие Епка. Ако не го знаете, вече го знаете. Според мен вече всички го знаят, които следят и играят в Brawl Stars. Ама, двама ми идват. Аз Шери можеше да я победя, но един друг ми се нафили в чуната. Напо ще го правя. Вече. Заради. Ако искате, сега ще пробваме после. Ако искате, ще пробвам някои предизвикателства. Например, да играем с обърната глава. Да си размена контролите. Започваме с предизвикателствата. Сега няма право да мълдам. Цялата игра ще стоите така. Ще умра на първата минута. Така. И ще се опитам да оцелея. Ако оцелея, зоната ще ми застигне и ще направи на пистия. Някой. Никой не идва. Това се очертава да е дълго. Докато не ме убие зоната. Къде ме спална? Тя ме спална на... Не казвам къде. Последно. Ще пробвам. Не се мога. Но искам да ме спалне на по-адекватно място. Тя къде ме спална? Още по-зле. Не искам да ви губя времето, затова ще започна. Искате ли сега да пробваме едно друго предизвикателство, ама с Мортис? Нямам право да ходя, само да се дашвам. Не искам да ви вземам от свободното време. За това ще проходя. Вау, проходих. Аз съм много силен. Когато мълча, аз
ужасно обичам да го време, когато играе Brawl Stars и някакви други игри. Както ви обещах, време е за Мортис. Време е за Мортис. Мортис е що горе сравнително добър. Може да победи някои малко сложни проверки. За тия известия, не знам. Това сега, ако дойде по-близо. Айде. Yes. Айде. Сега. О, не. Не. Ще му убие. Не. Емс. Не. Бягам. Емс. Щеше да му убие. Ярина беше. Както и да е, няма значение. Не вярвах, хора. И ако го победя, това ще бъде великолепно. What? Аз вече така ще играя. What the fuck? Почвам така да играя? Така почвам. Ако не... Умира! За малко. И да се пъна на късмета. Чакайте. Време е за Мико. Мико да обиждам. Но си мега слаб. Не иска да го кажа никога. Карл е по-добър от Рико. Карл. Вижте само как зарежда. Булко е в нервите. Маймуна е връсна. Хвана кутията. Да му фана главата. Мико. Слабо. Мико. Аз си измислих една песен, новото чупи тази кутия. Не, бягай, Мико. Спасявай си кожата, момче. Бас си слабия. 2 минутринг. Ти не заслужаваш именно. Пак без дискъм се пуснах. С Мико. Невъзможно. Сега е време за фаталното предизвикателство. Да се разменя бутоните. Започваме, хора. Това не са една-две бомбички. Като го махнеш, то с много добър. И
Време е да започваме. Вижте само за какво става въпрос. Мико. Извинявай, ама с теб никога няма повече да играем. И да го дигна 6 левел. Ще има Едгар. Да има поне минимален шанс за победа. Не се бойте, няма да кемпия. Какъв шанс? Вижте какви са нацепени. Бъз. Пущам. Аз ще те. Той да работи. Брат. Сега, айде сега идеме. Нито че говоря само един обен. Ако говоря, аз сега писам да играм. Бърваме. Спирай, бе. Ще ме смажем. Седи се. Микеланджело. Мапин златен. Абе, бий се. Ес. Малко му свикнах. Спирайте да става реклами. Не баш реклама, а известие, че някой, от който... Сега само да се прави контролите. И този видеоклип се вършва. Там ми пада батерията. Айде, това беше от мен. Абонирайте се с камбанката. Сложете лайк. Коментирайте някакви нови игри. Да играем и